Здравейте, колеги! Казвам се Ивайло Борисов, част от техническия екип на Дитра и с колегата ми Вилислав Русимов, който чухте преди малко. Ще представяме новостите в SOLIDWORKS 2018, в случая първа част. Защо първа? През края на миналата година направихме традиционните пътуващи семинари, които обиколихме няколко български града, където правихме на живо цялата тази демонстрация. И въпреки това решихме в началото на тази година да направим и интернет семинара, на който да представим отново новостите. Но тъй като общата дължина на новостите гони 2 часа близо, решихме и в наш и във ваш интерес, тъй като ни е ясно, че времето ви е доста заето, да го направим на 3 отделни части, които да бъдат в рамките на 40 минути горе-долу. Та всяка седмица следващите 3 ще има такъв семинар. След малко ще видите в слайдовете повече информация за това. Друго нещо, което трябва да се спомене, за целта за провеждането на интернет семинара използваме платформата GoToWebinar. Като за информация трябва да използвате аудиосистемата на вашия компютър. Всички ваши микрофони ще бъдат изключени от нас, с идеята да не се получава микрофони и така нататък, да се чуват излишни шумове. Ако имате даден въпрос, моля използвайте секцията Questions, която е в приложението, което виждате. Ще се опитаме да отговориме на всеки един въпрос, който е написан тук. Друго, което е, с нас може да се свържете и през секцията Chat, където също може да пишете някакви въпроси или проблеми. Както споменах, вече разделили сме новостите на 3 отделни части с идеята те да бъдат по-кратки, за да може да бъдат повече гледани от повече хора. Първото днес, първата част, която вече вие присъствате на нея, ще има следващата сряда и седмицата след това, съответно 24 и 31 януари, втора и трета част, отново от 14 часа. Ще получите покана, за да се регистрирате за тези части. Какво включва програмата днес? Най-общо ще разгледаме 2 точки. Първа точка, която е интелигентно производство, къде ще разгледаме новости в MBD, нов продукт SOLIDWORKS CAM, новости в ADI на SOLIDWORKS Inspection. И втората точка, проектиране от ново поколение, където ще видите новостите в SOLIDWORKS PCB, някои новости в работната среда, работа с сензорни екрани, така наречения TouchMod, работа с чужди CAD файлове и съответно работа с графични модели. Това е програмата за следващите 2 части, както вече споменах, 24 януари и 31 януари. Съответно виждате програмата за всеки един от тях, няма да се спирам в детайли. Цялата програма може да видите и на нашия сайт DITRA.BG. Оттам също може да се регистрирате за всяка една от следващите части. И вече може да преминем и директно към самите новости. Както споменах, в днешния вебинар ще се включи и колегата Вилислав Русимов. Тази година слогана на SOLIDWORKS е добрите идеи отиват към производството. А как става точно това, ще видите в следващите 4 точки. В случая, в тази първа част ще видите първа точка и част от втора. Съответно, интелигентно производство и проектиране от ново поколение. Останалите ще бъдат видяни в следващите 2 части. Директно преминаваме към първа точка – интелигентно производство.
В версия 2018 SolidWorks си поставя за цел да има само един единствен източник на информация и това да бъде 3D модела, като по този начин да си спестите допълнително работа, като на база на един 3D модел може да създавате и да извършвате топологични оптимизации, CNC програмиране, качествен контрол, да управлявате данните и ако в крайен случай се налага да създадете и класическата производствена документация, така наречените чертежи. Първото нещо, с което почваме, новости в SolidWorks MBD, така наречения Model Based Definition. За целта имам в SolidWorks, надявам се да се вижда. Какво представлява SolidWorks MBD? Това е приложение, част от SolidWorks, с което може да въвеждате производствена информация, каквато виждате тук на екрана, директно на базата на 3D модели и изгубени единици, без дори да се налага да сте създали чертежи. Съответно, вече в тази версия ще видите, че се поддържат доста повече, т.е. има доста повече възможности за да използването на тази производствена документация. Какво е новото в SolidWorks MBD? Първото, което е, когато имате някакъв вид размножение и съответно поставен размер, вече имате възможност да използвате това размножение като базова референтна равнина. Другото, което е, сами се досещате, че с помощта на MBD може да създавате различни като брой и визуализация, такива 3D изгледи, където за всеки един от изгледите да се съдържа различна информация. Ето така. Друго, което е ново за тази версия е, че може да поставяте бележки директно тук в самия 3D изглед и след като си ги преориентирате и поставите на точно определеното място, вече имате възможност да добавите и информация, включително и такава свързана с отклонението от формата. И ако решите да има някаква промяна в тези стойности, да сте сигурни, че това нещо ще бъде отразено моментално навсякъде, което е доста удобно. Ако се върна в сгубената единица, тук може да видите, че този капак, който е по средата, няма такава производствена производствена информация, която да е прикачена към него. Но това нещо може да бъде променено и то по един много удачен начин, като може да зададете системата автоматично да постави такива означения на базата на два детайла и равнината, в която те контактуват. Когато потвърдите тази информация, системата започва да поставя такива означения, тъй като това отнема известно време. Аз през това време ще ви покажа подобрените 3D PDF-и, които могат да бъдат създавани с помощта на SolidWorks MBD. Както виждате, в този PDF се съдържа различна информация с всичките различни изгледи. Така, при избор на даден размер автоматично се оцветяват повърхнините, които участват, така че да е разбираемо за абсолютно всички, които виждат този PDF. Другото, което е тази информация, за която говорех, свързана с бележките, тук също се прехвърля моментално. Имате автоматично прехвърляне вече между всеки един отделен изглед. И ако обърнете внимание горе, където е информацията за материал, маса и да речем името на конструктора, който е създал детайла, вече при 3D PDF-ите се поддържа и такава configuration specific атрибути,
които да са различни за всяка една конфигурация и вие да получите информацията тук в самия PDF. Тук, когато се върна, системата вече е приключила с това създаване и сега, ако разглобя отново тези детайли, ще видите, че системата разбрала коя е референтната повърхнина и на базата на нея е поставила останалите контролни означения. Ако отворя този други корпус, другия детайл, отново може да прегледате цялата тази информация и от стандартните команди на SolidWorks MVD може да си създадете подобен такъв 3D PDF, какъвто ви показах току-що, като за целта трябва да си изберете шаблона, който предварително сте си избрали, изгледите, които искате да бъдат прехвърлени и да стартирате самото му създаване. Другото нещо, което може да бъде направено, е да експортнете цялата тази информация към eDrawing формат, където да може да бъде разглеждан от други потребители, които нямат в случая SolidWorks инсталиран. Новото тук е, че може да прикачите и step файлове на всяка една от конфигурациите, които има дадения парт. И благодарение на ново поддържания формат AP242, тази информация може да бъде прехвърлена и към машини с програмно управление, които могат и имат възможност да четат такава информация. Допълнително имате доста наброй опции, като включително и възможността да се експортват STL файлове на всяка една от конфигурациите и да поставяте и включително и парола. Ако се отвори същия този детайл след като бъде експортнат, той изглежда по този начин, виждате цялата информация, че има всяка една от конфигурациите експортната, включително и имате и прикачени step файлове за всяка една от конфигурациите вътре в конкретния файл, така че по всяко време може да отворите един от тези step файлове, както да го прегледате, така и да го екстрактнете, където решите на вашия компютър. Всичко това по ваше желание. Връщам се в презентацията. Видяхте част от новите възможности в SolidWorks MVD. Другото, вече се поддържа импортиране на файлове в eDrawings, които са от чужди производители, PTC, Creo, Siemens, Katia, които съдържат такава производствена информация, както и вече споменатия нов Step 242 формат. Видяхте по-подробните и точни 3D PDF-и и видяхте възможността, с която може чрез SolidWorks MVD да си експортнете цялата тази информация в един Step формат. По този начин, използвайки тези нови възможности, може да премахнете голяма част от вашите слабости. Сега преминаваме към втората съществена част от тази точка, в случая с SolidWorks CAM. Това е един изцяло нов продукт за SolidWorks, който е създаден с помощта на един от златните партньори CAMWorks и с чиято помощ в средата на SolidWorks може да обработвате детайли с губени единици, като обработките, които може да правите, са съответно фрезоване по 2,5 оси в SolidWorks CAM Standard и в SolidWorks CAM Professional, освен фрезоването, може да извършвате и строговане по съответно по 2 оси. Нещо, което трябва да знае всеки от вас, всеки в абонамент, който притежава какъвто и да било пакет на SolidWorks Standard, Professional, няма значение и така нататък, получава SolidWorks CAM, който може да бъде CAM Standard, който да може да пробва и да използва за своята ежедневна работа. С помощта на SolidWorks
кам, както казах, строговане, фрезоване, може да получите симулация на пътя на инструмента, налична, а с наличната доста голяма библиотека с постпроцесори, може да си генерирате и същинските CNC програми. Тъй като работиме изцяло в среда на SolidWorks, сами се досещате, че доста удобно може да бъде използвано автоматичното разпознаване на градивни компоненти от SolidWorks CAM. Другото, което е, разполагате с доста приятна за работа база данни, където може, освен да задавате някакви, да си запазвате някакви често използвани обработки, операции и инструменти, може и да редактирате някои от вече присъстващите там. Другото, което е, в SolidWorks CAM Professional ви се дава възможност да използвате една нова, в случая и съществуваща само в SolidWorks CAM и в CAMWorks, технология VoloMill, която е технология за високоскоростно фрезоване, като по този начин доста по-тежки обработки могат да бъдат извършвани с по-малко натоварване на инструмента, като това става чрез едно доста равномерно разпределение на силите на рязане. И както се досещате, това нещо може да увеличи доста и живота на тези режещи инструменти. Пълна асоциативност с модела. Все пак говорим, че се работи директно в SolidWorks. Всяка една промяна, която направите в модела, автоматично се отразява в SolidWorks CAM и системата сама пресмята новите промени. И не на последно място, доста лесен и удобен за работа, лесен за научаване и удобен за работа. За целта ще си отворя отново SolidWorks и ще си избера един детайл, който да му се направят няколко фрезови обработки. Ето, по този начин изглежда детайла. Тук отгоре имате съответно лентата с всички налични команди, които да използвате в SolidWorks CAM. Нека започнем първо от дефинирането на металорежещата машина. Имате възможност да си въведете вашите конкретни металорежещи машини, с които разполагате, било то фрезови или стругови. След като си изберете машината, може да разгледате какви инструменти имате във вашия инструментален магазин и съответно да си изберете кой точно ще използвате. Споменах вече за доста голяма библиотека с постпроцесори. В нашия случай в момента ще избера някакъв стандартен фанушки, тъй като само ще с демонстрационна цел. И ще приключа с избора на машина. Следващото нещо, което трябва да се направи, да се дефинира съответно заготовката. Какви възможности ви предлага SolidWorks CAM? Първото нещо, което е, обграждащ паралелепипед около вашия детайл, като имате допълнително възможност да добавите прибавка в всяка една от посоките и то колкото вие решите. Друга възможност, която имате, е да изберете съществуваща скица в модела, след което да я изтеглите до някаква равнина или на определено разстояние и така да си създадете вашата заготовка. Отделно от това може да закачите STL файл, ако някой ваш подизпълнител или външен доставчик ви изпратил заготовка на това изделие. И не на последно място може да изберете друг солидурски детайл, включително и друга конфигурация от същия, който работите в момента. В този случай специално ще избера първия вариант,
обграждащия паралелепипед с известни прибавки, след което трябва да си дефинирам координатна система. Това става изключително лесно, като имате възможност да изберете всяка една геометрия по модела, където да бъде поставена, да изберете друга координатна система, която сте създали, да поставите координатната система някъде по обграждащия паралелепипед или по вече дефинираната заготовка, независимо с каква форма е тя. В случая ще изберете този ъгъл на нашата заготовка и ще потвърдя. И последното нещо, което ще направя, ще натисна бутона за автоматично разпознаване на градивните компоненти и на съответните обработки, като в зависимост от сложността на джобовете или обработките, които трябва да се направи, градивните компоненти, в зависимост от сложността на детайла, това отнема различно време, за да бъдат определени всички повърхни, които трябва да бъдат обработени. В случая, когато приключи цялото това разпознаване, обикновено не отнема толкова време, ще видите един такъв списък с всички разпознати контури, които трябва да бъдат обработени. Следващото нещо, което трябва да се дефинира, е да се създадат инструменталните пътища. Виждате, че системата доста бързо се справя с това нещо и вече може да видите и предварителен изглед на пътищата на инструментите. Нещо доста интересно. Всяка една от операциите, които не искате да бъде изпълнена, може с просто изтриване да бъде премахната. А най-хубавото нещо е, че тя попада в така нареченото кошче, където ако случайно сте изтрили нещо по погрешка, винаги в последствие може да го върнете обратно и да го използвате, без да се притеснявате от нищо. Другото, което споменах, че вече може да се получи симулация на инструменталните пътища, така че да видите как точно вашия инструмент преминава по детайла и как се обработва. Освен този вариант, имате вариант да видите и след всяка една от стъпка, която е направена или всяка една операция. Аз в случай искам да видя финалния вариант, който изглежда по ето този начин и какъв друг бонус има от цялото това нещо, и получавате и една цветна карта с информация за това какви отклонения от формата на вашия 3D модел има върху обработения такъв. В случая виждаме един участък тук в тъмно синьо, където има над 0,4 отклонение, което трябва да бъде поправено, тъй като не ми върши работа така. И сега за тази цел ще ви покажа как и ръчно вие може да създавате определени обработки, като за целта добавяте си типа обработка 2,5, в случая избрах. Типа обработка ще бъде така наречения Open Pocket, ще избера ето тази повърхнина, след което ще премина по-натам. Стратегията на обработка, груба и чиста едновременно, плюс информация за параметрите, с които ще бъде направена тази обработка. Отделно от това, докъде да бъде направена тази обработка, в случая може да зададете някакво разстояние, да изберете някаква друга повърхнина, или в случая аз ще го направя up to stock, така че независимо какви промени да направя по детайла, винаги ще бъде тази обработка до формата на заготовката. И накрая, когато стигна до последния прозорец, където трябва да се зададат параметрите, натискам Auto Detect и системата ми разпознава така наречените острови, 3 броя. Потвърждавам, задавам на системата да се изчисли този план и отново ще симулирам пътищата на инструментите.
След което, когато пусна симулацията, пак до крайната форма, до последната обработка, и избера отново цветната карта, виждате, че този участък, който беше тъмно син, вече няма чак такова отклонение. Другото нещо, което може да правите в SolidWorks CAM, виждате, че в момента тук операциите са на принципа как са били разпознати от системата, което в повечето случаи не ни върши никаква работа. Тези операции могат да бъдат сортирани, като това сортиране може да бъде по тип операция и по инструмент, като комбинация от двете. Или в случая аз искам само по инструмент, от най-голям към най-малък и с няколко такива провлачвания с мишката ще си подредя така инструментите, както искам да ми бъдат подредени операциите. Виждате, че операциите се смениха и вече имаме един такъв ред от най-голям към по-малък инструмент. Другото, което може да правите, тези джобове, ето тук, в случая са в три отделни операции. По всяко едно време с две штраквания на мишката, тези операции могат да бъдат комбинирани в една единствена, като може да изберете и от коя обработка да бъдат взети параметрите на рязане. Когато потвърдя, виждам, че ето вече тези трите обработки са в една единствена операция. Тъй като това може да отнеме доста време, системата ви предлага и възможност на база на типа операции, които изберете тук, автоматично да комбинира нещата и да съкрати доста списъка, който виждате тук. Както виждате, тук може да видите освен пътищата и съответно параметрите на всяка една от тези операции, както и да преминете така, държайки на курсора си инструмента, да прегледате как точно той минава. Относно операциите, типа на обработка, съответно досещате се, че има стандартните зигзаг, покетин и така нататък. Другото, което е да се избере стратегията за високоскоростно фрезоване, наречена VOLMIL, която споменах вече. И на база на тази стратегия може да изберете подаването и скоростта на рязане да бъдат дефинирани от операция, от типа операция и да използвате помощния, така наречения Technology Expert, който е специално за VOLMIL, който на базата на материал, твърдост и метода на обработка, в случая консервативен или по-агресивен с този плъзгач, да определи съответно оборотите и скоростите на рязане. И когато потвърдя тази промяна, конкретната точно операция, виждате как и се промениха пътищата на инструментите и станаха от прави линии в едни такива криви. Като каква е целта на тези криви? Еми точно равномерното разпределение на силите на рязане. Сега тук надявам се да се вижда. Обърнете внимание на feed rate, подаването, стойностите на подаването, как при преминаване през различни части от тези криви, системата автоматично променя подаването, така че в всеки един от участъците силите на рязане да бъдат еднакви. Ето в случая тук е по-малко и после в правия участък се повишава, което е доста удобно. Така.
видяхте как с помощта на новия продукт SolidWorks CAM може бързо и лесно да създавате CNC програми и да премахнете повторната работа при промяна в дизайна. А как точно става това? Ами както казах, връщам се отново в SolidWorks. Тук сме в... работим в средата на SolidWorks. Ако се върна в, създава, в частта, където се създава модела и променя ето този радиус от... В момента е 28, ще го сменя на 24. Обновявам модела и в момента, в който премина в CAM частта, автоматично ми се показва съобщение, че SolidWorks CAM е засякал промяна в геометрията и че трябва да бъдат преизчислени всички операции, които бяха разпознати и направени преди това. И системата започва да върши своята работа. Друго, което притежава SolidWorks CAM, е така наречения Tolerance-Based Machining. На база на предварително зададени правила, системата може да определи естествено на база и на такава производствена информация, която сте създали с помощта на DIM Expert или SMBD, която съдържа размерите и техните допуски. Системата може да определи дали един отвор ще бъде, ако говорим в случая за един пробивен отвор, на база на неговите допуски, дали отвора ще бъде направен само с една операция пробивна, или ако говорим за някакъв по-точен отвор, операциите могат да бъдат пробиване, разтръгване и ребероване, да речем след това. Така че веднъж като си зададете тези правила, системата разпознава всичките размери и определя и какви точно да бъдат операциите, за да получите най-точния детайл, който може да бъде произведен от вашите машини. По този начин може да спестите доста часове сложно програмиране. Другото, което ще разгледаме днес, е свързано с SolidWorks Inspection и по-специално с ADIN-а, който е в самия SolidWorks. Отново се връщам в SolidWorks. Ще си отворя един друг детал, който ще използвам. Този. Където има, както виждате, отново информация, която е поставена и създадена с помощта на SolidWorks MBD. Затова почнахме от него. За какво се използва SolidWorks Inspection? Ами с негова помощ изключително лесно може да създадете протоколи за качествен контрол. Като до сега на база на един SolidWorks чертеж системата автоматично разпознаваше размерите, поставяше контролни означения върху тях, съответно прочиташе допуските, пресмяташе горните и долните граници и всичко това нещо можеше да бъде експортнато както в таблична форма, да речем Excel, така получавахте и чертеж с контролните означения, така че да може да бъде извършен качествения контрол. Това всичко, което го казах, можеше да бъде правено в SolidWorks Inspection до 2017 версия. В 2018, освен всичко споменато, което казах, вече може да си спестите и създаването на 2D чертеж, като системата ще разпознае директно от 3D модела цялата тази информация, която е въведена чрез SolidWorks MBD. Стартирам си по стандартния начин създаването на проект за качествен контрол. Избирам си съответно шаблона, който ще ползвам. Тук може да бъде прочетена информация от атрибутите на съответния детайл. Да изберете по какъв начин да бъдат поставени контролните означения и така нататък, кои размери да бъдат включени и накрая, когато потвърдите, системата автоматично ще разположи
върху всеки един от размерите, които вие сте му задали, ще постави контролни означения. Като тези контролни означения присъстват във всеки един от 3D изгледите, които имате. Така. И накрая, когато решите, може да експортирате тази информация както в PDF, така и в табличен вид, в Excelска таблица. За целта отново трябва да зададете шаблон, който ще използвате за Excelската таблица. Да изберете къде ще бъде запазен. И когато системата приключи с създаването на таблицата, ще имате един документ, в който да се съдържа информация, както казах, номер на контролното означение, размера, горни и долни граници, всичко, което ви е необходимо. В 2018, както виждате, вече може това да става и директно 3D модел. Като по този начин ще си спестите времето и усилията за създаването на класическите двумерни 2D чертежи, след което тепърва да създавате и такива проекти за качествен контрол. С това първа точка приключи. Видяхте ни новости в някой от инструментите, видяхте един изцяло нов продукт. Преминавам към втора точка, която е проектиране от ново поколение. Тук в няколко слайда ще премина през един друг продукт, който излезе през 2016 версия за първи път, SolidWorks PCB, с помощта на който можеше да създавате електронни схеми, от тях да създавате печатни платки и в пълна колаборация между механичен и електроотдел да създавате и 3D-мерни модели в SolidWorks. Какви са новостите за SolidWorks PCB? Първо, поддържа се вече HTTPS протокол. Това става въпрос за PCB сервисите, с помощта на които се осъществяваше връзката между SolidWorks PCB като един продукт и SolidWorks като друг. Като по този начин може да сте сигурни и защитени напълно. Другото е, добавени са съответно помощник, с който Wizard, с който да могат да бъдат създавани отпечатъци за печатните платки. Като идеята е, че може да на база на размери, форма, системата автоматично да ви създаде както отпечатъка и той да отговаря напълно на вашите изисквания, така и с едно штракване на мишката да ви бъде създаден и степ модел, тримерен. Същото нещо го имате и при създаването на схематични символи. Отново се нуждаете просто от избиране на формата, брой на пиновете, вида им, вход, изход или двете. И всичко това става в един много удобен интерфейс, като по този начин ще ускорите създаването на вашите символи. SolidWorks PCB вече поддържа и възможност да бъде свързана с определена база данни, откъдето да бъде изтеглена информация за определени параметри или атрибути за конкретните компоненти. Другото, което вече се поддържа, е прехвърляне през сервисите, т.е. прехвърляне от PCB към SolidWorks, вече и на така наречените варианти. Всеки един вариант представлява различна визия на платката или в случая липса на някои от компонентите. Вече през конектора, през сервисите, може да се, когато се прехвърли такъв вариант, в SolidWorks просто се създава отделна конфигурация, така че абсолютно да уеднаквите вашия дизайн между електро и между механичния отдел. Другото, което е, вече до сега при създаването на 3D модел на платката, компонентите бяха просто поставени на местата, които сте решили.
но не бяха ограничени за преместване след това. Вече детайлите са ограничени за движение по ос Z. Един вид са залепени върху платката, така че вие може да ги движите само по нейната повърхност. И вече при преместване на даден компонент се обновяват, се опресняват и неговите монтажни отвори, като по този начин може да премахнете и голяма част от грешките си. Подобрен е въпросният конектор, за който говоря няколко пъти, вече го споменавам. Една средно голяма платка от 860 детайла, в началото е трябвало 45 минути за създаването и в 2018 версия вече това е сведено до 6 минути и 35 секунди за обновяване, което е много трапираща разлика за скорост и то в добрата част. Другото, което ще разгледаме, новости в работната среда. Много накратко ще спомена само една новост тук. През следващата седмица ще видите повече от новостите в интерфейса. Имате възможност през една иконка, която прилича на ето това човече, да го наречем, може да се логнете с вашия съществуващ акаунт в MySolidWorks и оттам да получите достъп до много наброй ресурси директно в SolidWorks. И отделно от това имате възможност вече да бъдат синхронизирани вашите настройки между т.е. всичките ваши настройки да бъдат запазвани в вашия акаунт и където и да се логнете с вашия потребител, да имате възможност тези настройки да бъдат синхронизирани, така че да не се налага запазването на REC файлове и така нататък. Съответно, може и да се разлогвате, както се досещате. Друго, което ще получите от тази година е така нареченото онлайн лицензиране. До сега всяка една инсталация на SolidWorks трябваше да бъде конкретно свързана с определен хардуер и съответно трябваше да се деактивира при преместване от една на друга машина лиценза. Това нещо от версия 2018 ще се промени, като се въвежда така нареченото онлайн регистриране и вие може да си промените типа лиценз от хардуерно активиране на онлайн лицензиране. Тук е важно да се отбележи, че за географската област на Балканите и конкретно за България, това нещо най-вероятно ще бъде активно от може би края на март или началото на април. В момента трябва да е активно само за щатите. Като по този начин, логвайки се с вашето потребителско име, независимо къде се намирате по света, стига да има интернет, вие ще използвате вашия лиценз без каквито и да било нужда от активиране и деактивиране. Естествено, ще има и някакъв период от време, който ще бъде възможно да ползвате SolidWorks и без достъп до мрежата. Отделно от това, за администраторите, те може да получат обратна връзка за всеки един от лицензите в реално време, както и могат да определят конкретен лиценз за конкретен продукт да може да бъде използван само от един единствен потребител, на който това му е нужно, естествено. По този начин получавате още по-голяма гъвкавост в продуктите, които използвате на SolidWorks. И сега достигнахме до една друга новост, работа с устройства с сензорни екрани. Като за целта това нещо ще ви го покажа моя колега Вилислав Русимов. Вили, чуваш ли? Да, чувам те. Може да се прехвърляме вече и на моят екран. Добре. Така, нека стартираме и с тези новости. Да, виждаме, всичко е точно. Супер. Добре. Така нареченият Touch Mode
този специален режим за устройства с сензорни екрани. Беше въпрос на време да се появи в SolidWorks. Доста Вили, минути, извинявай. но... Да. Само ако може малко по-високо да говориш. Разбира се, може по-високо. Нека ме чуват хората. И сега ще направим и една демонстрация именно на това нещо, какво представлява този специален режим на работа. Разбира се, той може да бъде както режим на работа, така и в режим на скициране и е специално пригоден за устройства с Windows 10 и сензорен екран. Лесно ще видим как може да конвертираме скиците в обекти и така нататък и така нататък. Аз съм подготвил едно видео, защото нямаме възможност така директно да предаваме. Едно видео, в което съм показал и именно тези демонстрации с сензорният екран. Така, нека го стартираме. Първо целта е да стартираме този режим от View и след това да изберем Touch Mode. Виждаме отляво се появява лентата с няколко бутона, бързи команди, които ни позволяват лесна манипулация на детайла и допълнителна проверка. Ето в случая проверяваме това шкафче дали ще закача при отварянето му в печката. Разбира се, имаме възможност да използваме и mouse gestures. Ако задържим по-малко от 2 секунди, виждате какво се получава и тук лесно може да сменяме конфигурации. Ето така, нека смениме. Виждаме, че сменихме тази. Разбира се, доста удобно. Бутоните са доста добре направени. А ако задържим повече от 2 секунди върху сензорният екран, отиваме в Magnetic Glass, откъдето може да приближаваме или отдалечаваме с цел да редактираме някой компонент. Разбира се, редакцията имаме удобен numpad, който не е нужно да стартираме този, който е вграденият в Windows. Виждаме как променихме тази етажерка. Но нека отидем и в самото скициране. Тук вече виждаме една мивка, ще направим една скица по този нов иновативен начин. Първо нека си отидем в специалната секция, да си изберем с каква писалка искаме да рисуваме, буквално да рисуваме дебелината, цвета. Ето този е добре и сега нека опитаме. Виждаме как SolidWorks автоматично пресъздава нашите драсканици в по-правилни форми. Като разбира се, това може да не са драсканици, а директно да започваме да изчертаваме нещо и да проектираме своите идеи. Доста добра асоциативност и в създаването на връзки. Виждаме как при създаването на две окръжности аз автоматично съм създал връзка, мога да добавя още една връзка. А защо не тези драсканици, които преди малко създадох, да ги превърна в скици, годни за работа. Разбира се, инструментите в скиците са налични и тук. Доста удобно, доста полезно. Ето в случая ще направим тези закръгления. Нека ги размножим и от другата страна. Наистина, доста интересно, като детска игра. Всичко се получава доста добре. Ето в този случай, разбира се, шорткът и може да използваме от тук да екструдираме някои от обектите, които сме създали, не всичките. Може лесно в графичната среда да изберем точно кои от обектите искаме да ги екструдираме. И след потвърждаваме, виждаме и нашия ефект. Един много, много удобен режим за работа, който ще ни помогне даже и докато сме на път, а не само в офиса. С това мисля да приключим този специален режим за режим на скициране в Touch Mode. И следващото нещо, което ще разгледаме е така известният вече 3D интерконект, който навлиза все повече и повече. Тук имаме нови файлови формати. За целта нека отидем в графичната среда. Тук, ако натиснем Insert Component, вече виждаме три нови разширения за STEP файлове, за IGS и за SAT файлове, ASIS, така наречените. Нека в случая на демонстрацията да направим опит с STEP файл, да си потвърдим.
да позиционираме някъде. Нашето изделие, виждаме в случая, са позиционирани много различни формати. Ето го и нашия последен. Нека си го оставим в нашето изделие. Да създадем нужните връзки. Разбира се, това е, не създава никакъв проблем. Друго нещо, което е изключително важно и ново в 3D Interconnect, е това, че ние вече може да използваме неосвоени скици. Виждаме, че сме използвали ето това изделие. Поставили сме го тук, но не сме побили отворите за неговото позициониране. Сега вече, ако отида в си пусна от програмата да мога да виждам, че има неизползвани скици и равнини. Същото мога да го видя и от дървото на построение. Виждаме ги тези скици и тези равнини, и които може да ги използваме за нашата допълнителна обработка. Ето, в този случай аз ще си използвам директно ето тези линии, които бяха създадени в друга програма, но аз ще ги използвам директно тук в SolidWorks. Нека отрежем. Да скрием малко тези ненужни вече равнини. И сега, ако скрием детайл, виждаме, че си пробихме отворите, без да е нужно каквато и да е допълнителна обработка, оразмеряване и тем подобни. Наистина доста, доста улесняване в работата ни. Още една новост в 3D Interconnect, която значително ще ни освободи и откъм допълнително писане, това е, че вече имаме възможност да виждаме атрибутите на детайлите в таблиците и те да отговарят на истината. Ето виждаме от дървото на построение и в графичната среда, че при сме въвели в друг софтуер атрибути, които се прехвърлят автоматично редом с солидърските файлове. Така, с това нека приключим тези новости в 3D Interconnect за по-интелигентната работа на данни. Сега, в случаите на употреба при меш моделинга, искам да отворя една голяма скоба тук, голяма новост в SolidWorks. Вече има страшно много сканирани детайли в мрежата и какво по-лесно би било от това да ги използваме тези сканирани детайли, тези мрежови детайли в SolidWorks. Сега нека отидем да си отворим следващия детайл и виждаме тук една стойка за телевизор, която ще трябва да и да прикачим по някакъв начин. От мрежата може да изтеглим някакъв детайл или пък да сме го сканирали с цел да го рендерираме за по-късно или каквото и да е било. Нека си отворим някакъв детайл. За целта ще си изберем, разбира се, мрежови детайл. И ето го тук, STL File Clamp. Отваряме го, виждаме, че това е графичен. Това е мрежови детайл, съставен от мрежа. Сега това, което може да направим вече тук. Имаме нова команда Surface from Mesh, която ни позволява да повтаряме повърхнини на детайла, който е чисто мрежови. Ето в случая ще използваме тази повърхнина. Имаме специален режим за работа за маркиране при потвърждаване и Calculate. Виждате, че не е наложително аз да маркирам всяка една част от мрежата. Програмата автоматично го прави за мен. Същото важи и за сфера или за цилиндър. Ето, нека направим и за цилиндър. Пак ще си извикам този инструмент. Paint Select Facets. Няма да задълбавам много. Натискам Calculate. Потвърждавам. И програмата автоматично създава още един. Сега ще създадем още един. И
И вече ако се върнем в графичната среда и дървото на построение, виждам, че съм създал три повърхнини. Три повърхнини и нека скрия даже мрежата. Виждам, че те са тук и аз мога да ги обработвам отново с вече познатите инструменти за сърфейси, примерно КНИТ. Ето така, създадох си този сърфейс, един единствен. Но това не е най-новото, т.е. най-хубавото. Най-хубавото тук е вече, че тази мрежа ние може да конвертираме до Mesh Body или така нареченото мрежово тяло. Създаваме, потвърждаваме. И какво ни дава предимство тук? Ами вече мога да си създам, примерно, някакъв материал и да изкарам масовите характеристики, а защо не и да разрежа детайла, за да видя отвътре какво съдържа той, по какъв начин е изграден и така нататък, и така нататък. Но какво би било, ако не мога да редактирам нищо по този детайл? Ами нека опитаме и това нещо да направим. За целта ще малко ще поредактираме този детайл. Така. Виждам, че мога да му създам някакъв отвор. Така че да се прикачи на пилона, който е на стойката за телевизора. Така, нека направим няколко оразмерявания. Нека прихванем също така. Къде да бъде той? Ето по този начин. След това, разбира се, може да екструдираме, но не може да мержнем този резултат към вече съществуващото мрежово тяло. Нека видим какво става на въпрос. Едно, ето това и това, да го дръпнем нагоре и да потвърдим. Ако отидем тук и вече отидем и в графичната среда, дървото на построение, виждаме, че имаме едно тяло, мрежово тяло и едно вече познатото обикновено тяло. Ами нямаме възможност да създадем мрежовото тяло към обикновено тяло, но имаме обратната възможност да създадем това, да превърнем това тяло в мрежово тяло, да го конвертираме за нашите нужди, което ще ни позволи вече да правим някакви допълнителни операции, като булеви операции и така нататък, и така нататък. Примерно в случая ще ги комбинираме. Потвърждаваме. Ето го нашия детайл. Нека си го запаметим даже. Така, имаме го този детайл. Сега да си отидем и в работната среда. Виждаме го нашия телевизор, който си продължава да си виси във въздуха. Нека си покажем тази клампа, която току-що създадохме. Присвоихме и някакъв материал. Да създадем и няколко връзки към вече създадените повърхнини от нас. Ето, по този начин мога да си я завъртя. И защо ми е нужно това? Ами по много поводи. Може както да рендерирам детайлът, така че да получа одобрението на колегите, на ръководителите си, които водят проекта и така нататък. Също така да видя нещо дали ще стане, ако го купят производител и така нататък. И така нататък. Наистина доста полезни инструменти в Mesh Modeling. Като с това приключваме Mesh Modeling-а и с това приключваме тази първа част от нашия вебинар. Нека повторим отново. В другата седмица, пак по същото време, ще има и втора част. Колегата Ивайло ви показа какво ще съдържа тя. И същото ще направим и още една трета част на 31 януари за завършек. Вече ще покажем абсолютно всичко. Разбира се, програмата може да видите и в интернет на сайта на dithread.bg. Благодаря ви за вниманието. Може да се свържете с нас за повече информация относно CAM продукта или каквото и да е било друго на посочените имейли.
се радваме да ви отговорим, ако трябва и да обясним нещо повече допълнително.